Шо ти за смяна или как го е, брат? Нощни селски схеми се въртят на врат. В тъмното каталиш вас всички идват лек. Отляво надясно се въртяло, викат ми брачет. После са събрали кучета доволни. На шано си бранчите и лева си хабите. Шана джисте и всички до един сте леки. На майка ти рушети и на сестра ти пак пакет. Обичат да се дига, ама не може да го дига. Ъгли фейс е малко, ама слабо да го взима. С пакета в ръката ви правя аз банкет. Идея ми се спича, отпусни са лек. Ма да се получава, трябва истински играчи. Плеяли сте уж, ама leave the game, защото с нашите ви влизаме on the game. Кой ще изжи пак 24-ка? Лежерни сте, карайте го по-сурово. Четете се от километри, убити немерни. Лягайте да спите в сънищата, всичко е възможно. Филма кратък е, като се събудите, свършват и сте смешни. Не, смешни сте. От вас ми се повръщат. Да се заят.